Фани живарника ти ги изкари. Ама префърли на таков. Това може в някаква кисия шефе да го сложим. Ще я сложим. Пребери тази храна. Няма да я прибирам, ти я пребери. Аз къде? Марела ма гледам в таковата, различи ма гони като империалист. Хладилника. Пребери я при тебе, брато, ползва е. Имаш ли място? Но не имаш място. Не бе, аз имам място, не че нямам място. Пребирай. Сложи тук кофта. Чай да измия. Добре. Да, да налием ли малко? Не. Капака? Който ще е крейзи, да. Давай. И снимаш ли? Да, бе. И така, уважаеми зрители. Въпреки неуспешния ден. Да видим днескашния улов. Мани тази клетка настрани сега са на морища. Ситуацията отново е, както виждате, трудна. Но ние се справяме в трудни ситуации. Да. Защото сме професионалисти. Вие не го Точно правите така. това. Вие точно не го правите това. А не поне сте професионалисти като нас. Иска ли стойката да не я забравим? Обаче костур не мога да търпи да е. Слаб е. Не, той се закача много навътре. И като го качаме, леко го пускаме кръвчица и накрая. Просто сдава багажа. Може, да. Карпулата и няма нищо, ево майка. Затигни го това. Аз не знам, едва ме вдигам този живарник, със сетни сили го вадя навън. Тук има поне 100 кила риба, уважаеми зрители. Много риба има, знаеш. Добре сме на трака. Насенка, насенка. Не мога. Там е близко, ще фръкне. Аз да мога да видя, давай. Ще фръкне. Има още. И това не е всичко, уважаеми зрители, как се казва в едни реклами. Има още. Те са се закачили. Има и още. Това е всичко. Да. Ето, това е всичко, уважаеми зрители. Кефалчето. Така. Обаче там е кефи от кое ухапана. Да, уважаеми зрители, като виждате, не всеки в България може да хване такива каракуди, пищни каракуди. Но професионалистите винаги по една кофа. Могат и знаят. Имаше тук сега за вас спешъл. Имаше тук една като поздрав. Коя беше тая ли беше? Нямам представа. Там. Ето. Това е каракуда като кит. Има развалена риба обаче. Има, усещих. Къде може би тая. Да. И това се случва, уважаеми зрители. Дори на професионалистите. Здорово. Чакай да снимаме. Сега да снимаме. Сплакат се.
взето повече от миналия път. Да. А не фани Мария, няма причини. Така. Чакай обаче да не съм срещу слънцето. Ето тук е един черен рибар до бели риби. Да. Черен рибар до бели риби. Така. Full HD. Покажи някоя мостра, покажи така. Или не искаш да се стапиш? Лопата. Ето. Права лопата. 6. Какво ще кажете? Доволни ли сме от този излет? Въпреки тежкия ден Да. и горещото време. И тежката нощ. И тежката нощ. Да. Рибата е тежка. Да, дето даже изкача толкова много, че не се побира в кофата. Ето. Да няма нещо друго. Ето, брато, кепи. Викам да няма нищо. Да искаш да се измиеш.